Здравейте, аз съм Шаро Хекс и днес, пичове, ще изтеглим победителят на Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands. Играта, на която преди 6 дена направих раздаване. Реално са се записали доста малко хора, което за мен не е никакъв проблем, защото шанса на всеки се увеличава значително. Така, сега ще ви покажа колко са реално записалите се, понеже условията беше да се хареса клипа, след което да се напише коментар, Facebook страницата ми да бъде харесана и ето този пост също да бъде харесан и да бъде споделен. Както виждате, най-малко са споделянията, което значи, че реално толкова са и записванията. Така. Сега ще изтеглим победителят, след което, знаете, процедурата си е следната. Аз се свързвам с него до 24 часа, ако той не отговори. Аз тегля нов победител, естествено извън кадър, защото няма да качвам 1000 клипа. Свързвам се с него и така се правят нещата. Така. Копираме това, поставяме го тук. И сега отново, защото предния път обясних, но пак да обясня. Това с Фейсбука го правя с цел да може, когато публикувам нещо, възможно най-много хора да го видят. Като например ето този тук пост, който брат ми го сподели. И това е с танка, който се беше появил на един стрим. И тук други неща, които естествено отново са интересни. Така. Сега трябва да заредат абсолютно всички коментари. Опа, готови сме. Така, имаме спри запис, което значи, че записвам. Да знам, че всичко е точно. Така, време е да изтеглим и победителят. И той е Хакчер Мухай, който написал: лов за теб и късмет на всички. Ами брат, късмета се усмихна на теб, честито, ти спечели Tom Clancy's Wildlands. Извинете, телефона ми звънна. Честито брат, ти спечели, ще си получиш наградата. Естествено първо трябва да се свържа с теб, след което ще ти дам и кода за играта. Пичове, не се отчавайте, защото скоро наближаваме и 100 000 абоната на този канал, което значи, че ще следва още едно доста голямо раздаване. Тъй че просто чакайте, времето си минава, виждате всеки ден канала не спира да нараства и съвсем скоро ще ударим и 100 000 в този канал. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да няма разочаровали се, понеже, знаете, записаните не са пак малко, нищо, че само 600 човека са споделили. Това пак си е доста. Тъпичове, благодаря ви, че гледахте, ще се видим утре и бай-бай!